И смяташ, че те са способни на това. Да, така смятам. Със собствени сили. Именно със собствени сили, без това друг начин няма. Прилича ли един свещеник да говори като атеист? Знаеш, че вече не съм свещеник. Къде остана вярата ти, Росмер? Вече нямам такава. Нямаш. Казах за нея. Трябваше да се окажа хора. От едното следва другото. Ти затова ли напусна духовния сън? За това. Не беше така просто. Първо погледнах себе си и се убедих, че това не е някаква си хумба, не е нещо много по-дълбоко, нещо, от което не можех и не исках да се откажа. Да, тогава напуснах. Църквата вече не е част от моя живот, Карл. Значи нещата са отлежавали в теб, а ние, твоите другари, дори и не подозирахме. Как можа да скриеш от нас? Защо? Защото не исках да ви причинявам излишни разочарования и тревоги. Тогава си мислех, че ще мога да продължа да живея както преди. Спокойно и щастливо и да се отдам с цялата си душа на тези книги, които преди бяха забранени за мен. Исках да се отдам на този свят на истината и на свободата. Ето това исках тогава. Пропаднал. Йоханес Росмер, пропаднал. Всяка твоя дума го доказва. Но защо призна скритото си падение? И защо точно сега? Знаеш ли защо? Защо? Защото ти ме накара да го направя, Крол. Аз? Точно така. Когато разбрах за твоите бурни изяви по събранията, за твоите безмилостни речи срещу всички инакомислещи, за присмети, подигравките към твоите политически опоненти. Крол, как може точно ти да станеш такава? Да, тогава прозрях за своята мисия. Хората се озлобяват и принизяват от цялото това противопоставяне, Крол. Душите им трябва да настъпи преди всичко мир. Затова пристъпвам напред такъв какъвто съм. Всъщност от доста време исках да питам. Дали ти не би ме подкрепил в това мое начинание? За нищо на света не бих подкрепил сили, разяждащи обществото. Добре. След като така иначе ще го правим. Нека да си обещаем един на друг, че ще се борим с благородни средства. За нищо на света не бих подкрепил този, който не е с мен в жизнено важни дела. И няма да го пощадя. Това лъжи за мен, така ли? Ти измени на приятелството ни. Наричаш това измени? Не! Към всички онези, които стояха зад теб през годините. И ще си понесеш последствията, Росмер. Лека нощ, госпожице Вест. Нямам какво повече да правя тук. Няма да не си изплъзнеш, Росмер. Ще те принудим да се върнеш при нас, каквото и да ни струва това. Там, където сте вие, аз повече няма да се върна, Крол. Ще видим. Ти не можеш да издържиш сам. Няма да съм чак толкова сам. Както виждаш, тук сме двама. Двама. Да. Думите на приятел. Чакай, какво още името приятел? С Богом. Не бива се вдаря така! Аз ще дойда утре у вас и ще поговорим спокойно. Как ти да не е стъпил в къщата ви? Но нищо, бе. Ще го преживеем. Нали сме двама, ти и аз. Какво искаш да кажеш това за Беате? Той не беше на съд си. Но аз утре ще поговоря с него. Ще видиш, че всичко ще се оправи. Нека нощ. Нима тази вечер ще си тръгнеш така рано след всичко това. Тази вечер, Ребекия, вечер, както всички останали. Сега, когато успях най-после да му кажа, се чувствам спокоен и свободен и ти го приеми така. Нали виждаш? Напълно съм спокоен. Лека нощ. Какво ще ви, приятели? Приятни са неща.
Можете да вдигате масата, госпожица Хелсет. Пастор Розмер не иска да вечеря директор Крол си тръгнат. Тръгна си. Скоро мисля, че ще излезе буря. Странно, тази вечер на небето няма и облаче. Само да не свърши белия кон, защото тогава ще ми навестят такива привидения. Нима госпожицата смята, че скоро някой ще си отида от тук. Не. Но на този свят има най-различни бели коне, госпожице Хелсет. Познавате ли Петър Мортенсгор? Петър Мортенсгор? Да. Госпожицата сигурно е чула, че той имаше дете. От една омъжена жена. Дето мъжът я беше напуснал. Да, но това е станало отдавна, доста преди аз да дойда тук. Да, така е. Искаше да се ожени за нея, но не му позволиха. Горкия. Доста изстрада тогава. Сега обаче се издигна и много хора са готови да тичат след него. Отдавна не ми е било така леко на душата. Толкова се радвам, че най-после успях да му го кажа. Не трябваше да го криеш толкова дълго, Съни Розмер. Сам не знам защо бях толкова страхлив. Не беше страх. Напротив, като погледна себе си, виждам, че е било точно това страх, но нищо друго. Значи от теб си искал двойно по-голяма смелост да се противопоставиш. Може би. Искам да ти кажа нещо, което направих. И за което не бива да ми се сърдиш. Аз да ти се сърдя? Беше малко своеволно от моя страна. Скъпа, как можеш да си помислиш? Знаеш ли, когато Улрик Брендът си тръгваше, си позволих да му напише 2-3 реда за Мортенсгор. Написах, че ще ти направи добра услуга, ако се погрижи за бедния несретник и му помогне с каквото може. Скъпа, не биваше да правиш това. Така само си навредила на Брендъл. Освен това, знае, че Мортенсгор е човек, от когото искам да стои на страна, знае, че им стари сметки с него. А не мислиш ли, че сега би било добре да си оправите взаимоотношенията? Аз? Да. С Мортенсгор? Да. Защо добра? Защото след разрива с другарите, ти вече не си в безопасност. Ти смяташ, че Крол или който и да е от тях ще тръгне да си отмъщава, че...
че изобщо са способни на това, Ребека. Скъпи, сега не са вижте учени по началото, съдейки по начина, по който го прави директор Крол. Би трябвало да го познаваш по-добре. Крол е благородна душа и аз ще ти го докажа. Още днес ще отида да говоря с него, ще говоря с всеки един от тях по-отделно и ще видиш, че всичко ще се оправи. Скъпи, моят изгор е единствено възможно. Директор Крол! Крол, какво ти казах? Влизай, приятел, за нашето винаги си добре дошъл. Винаги! Днес виждам нещата в съвсем друга светлина. Нали? Искам да поговоря с теб на 4 очи. Защо? Защо, госпожо? Не, господин, прав съм. Аз ще си изляза. Позволи ми да започна с нещо като увод. Нека накратко да те запозная с Улрик Брендел. Да не е идвал у вас? Не. Отседнал е в най-долнопробна кръчма. С най-долнопробна компания, разбира се. Пил и черпил, докато имало с какво. След което нарекал всички папоч, накрая го набили и го захвърли в канавката. Значи положението все пак е неспасяемо, много жалко. Заложил е сакото, но то било откупено и му било върнато. И можеш да предположиш от кого? Не, от благородния Морнтенсхор. От кого? Първият човек, когото господин Брендел посетил, слизайки надолу града, бил така наречени от него идиот и плебей. Поне му е било полза, нали така? Да, има нещо, което в името на старото ни, на довчерашното ни приятелство съм длъжен да те предупредя. Това е, че тук, в тази къща, зад гърба ти се плетат интриги. Какво? Чакай, ти за госпожица Вести намекаш? Именно за нея. Приятел, мога да те уверя, че грешиш, тя и аз нямаме тайна един от друг. Значи знаеш, че е писала до редактора на ФАР. Говориш за тези 2-3 реда, които е пратила по Брендел. Значи знаеш и одобряваш, че по такъв начин е направил връзка с този долнопробен разкач, който всяка седмица ме прави за смях като директор на училището и като публична личност. Тя може би дори не е помислила за това. Освен това, е свободна да прави каквото си иска. Както и аз, между прочим. Това ще е някой от новите ви идеи, защото не се съмнявам, че с госпожица Вест стоите на същите позиции. Точно така. С нея крачим по един и същи път и се подкрепяме един друг. Послед и заблудени, човече! Сега пък сляп и заблуден. Защото не искам, защото не мога. Не мога да приема най-лошото. Просто е... Ти цениш моето приятелство и уважение, нали? Мисля, че няма нужда да ти отговарям на този въпрос. Но има нужда да ми отговориш на някои други въпроси. Ще ми позволиш ли да проведа нещо като малък разпит? Разпит? Да, защото това, за което ще те питам, може да бъде твърде полезно за теб. Питай ме каквото искаш. Добре. Кажи ми, коя смяташ беше истинската причина Беата да сложи край на живота си? Предполагам, че ти говориш за някаква рационална причина. Да. За действията на това умопомрачено същество. Сигурен ли си, че беше чак толкова умопомрачена? Лекарите не бяха напълно убедени. Лекарите! Но къде си лекари? Я бяха ние поне веднъж, както аз се бях виждал безброй пъти ден и нощ. Тогава не биха се съмнявали, нали така? До вчера вечерта и аз не се съмнявах. Разбира се! Защото знаеш за нейните неконтролирани изблици, на които караше и аз да отпръщам. Знаеш как ужасяваше всичко това, Крол. Знаеш ли за нейните безумни самообвинения и самонаранявания от последната година? Да! Когато разбра, че ще остане бездетна за цял живот. Точно така. За теб нормална ли е тази натрапнива агония? За нещо, за което няма никаква вина? Слушай, едно нещо искам да ти кажа, Росбе. Беа те сложи край на живота си, за да можеш ти да живееш свободно и щастливо, според собствените си желания и възможности. Какви ги говориш, Крол? Искам да ти кажа, нека да поговорим по-спокойно. Какви ги говориш, Крол? В
последната една година тя на два пъти идва при мен да изплаче страха и отчаянието си. Първият път, когато дойде, тя му убеждаваше, че си готов да се откажеш от християнската вяра. Това не е възможно. Защо да не е възможно? Това не е възможно. Докато Беата беше жива, аз имах само съмнения, които преодолявах сам в уединение и не съм ги споделял с абсолютно никого. Дори Ребека не знаеше нищо за това. Госпожо Съвест, не речем Ребека за по-кратко. Забелязах. Не е възможно Беата да е знаела нещо, каквото и да е, и да не ми каже. Това е. Последния месец тя дойде при мен още веднъж. Беше много по-спокойна, но когато си тръгна, каза, скоро белият кон ще навести Росенс Хол. А след това каза, не ми остава много. Йоханес трябва час по-скоро да се венчае за Ребека. Аз да се венчая за Ребека? Беше в четвъртък след обяд. В събота вечерта тя се хвърли в Бързия. Как можа да не ми предупредиш, Кро? Знаеш, колко често говореше, че ще сложи край на живота. Глупости! Ти беше длъжен да ми предупредиш! Възприемам като научиви твърдението вчера вечерта. Така ли? Значи вече не смяташ така. Не е ли бил писмен умът на Беата, когато е прозрява, че ще се откажеш от християнската вяра? Това е нещо, което аз за сега не мога да си обясня. Да, но за нещо друго, което трябва да ми обясниш. Кажи ми, доколко е истина и второто й обвинение. Обвинение? Тя каза, че иска да умре. Защо? За да мога да се оженя за Ребека, така ли? Не, думите бяха по-други. Тя каза, не ми остава много. Йоханес е длъжен веднага да се венчае за Ребека. Сега започвам да разбирам какво. Значи излиза, че Ребека Вест и аз сме имали връзка, така ли? Какъв е отговорът? Отговорът ми на тази нелепица ти посоча вратата. Така да бъде. Почакай малко! Повече от година, всъщност, откакто Беата почина, Ребека Вест и аз живеем сами тук в Росенс Хол. През цялото това време ти си знаела за тези така наречени обвинения. Как така? Нито веднъж. Нито за миг аз не забелязах ти да беше отблъснат от факта, че тя и аз живеем заедно тук. До вчера вечерта не знаех, че това е съжителство между вероотстъпник и еманципирана жена. Значи според теб, между хора с разкрепостени възгледи не може да има една приятелска връзка. Те са ампутирани от едно естествено чувство за благоприличие, така ли? Не се доверява много на благоприличие, което не се корени в християнската вяра. Това важи за мен и за Ребека Вест. Не мога заради вас да си променя мнението, че между свободната любов и свободната мисъл не се простира непреодолима пропаст. Как не те е срамно да говориш това за мен? Ти, който ме познаваш от дете. Именно за това, Росвер, защото те познавам толкова отдавна и знам колко лесно се подаваш на влияния. И тази твоя Ребека, тази твоя господица, без ние дори даже не познаваме чак толкова добре. С други думи, аз не се отказвам и няма да те оставя на мира. А и ти се постарай на време да се избавиш. Да се избавя. Да се избавя от Ребека Вест? Да се избавя! Каквото и да е станало тук зад гърба на Беата, каквото и да се върши в момента, аз повече не искам да наследвам на света. Ти беше дълбоко нещастен в брака си и това до някъде те оправдава. Колко малко всъщност ме познаваш, Кро. Ако това съжителство с госпожица Вест трябва да продължи, абсолютно наложително е да се потури този обрат, тази измяна, за която си бил подведен. Освен, това е твърде лично. Не е нужно да се тръби с цялата страна. Не, Кро. Аз ще изляза публично. Това не е изяснено и лъжливо положение. Слушай, ти си задължен към традициите на рода си. Росенс Хол е пример за поддържание в цялата област. Ако ти нарушиш семейната традиция, в областта ще настъпи анархия. Аз виждам нещата малко по-различно, приятелю. И считам за свой неотменен дълг да разпръсна поне и малко светлина тук, в Росенс Хол, където през всичките тези години родът Росмер е сяла само мрак и тягост. Това са думи на човек, с когото родът загива. Внимавай, Росмер, не си създаден за такава работа. Твоето призвание е да бъдеш тих и следовател. Дори така не.
Поне веднъж и аз ще се включа в борбата. Това ще е борба на живот и смърт с всичките ти довчерашни другари. Не всички са такива фанатици като тебе, Крол. Ти си наивна душа, Роснер, неопитна. И представа си нямаш какъв ураган ще те връхлети. Долу има един човек, който желая да размени две думи с пастора. Кой този от вчера ли? Не този, а господин Мортенсгор. Мортенсгор ли? До там сме стигнали, значи. Какво иска? Защо не му казахте да си върви, госпожица Хелсет? Кажете да се качи, господице Хелсет. Крол, говоря се, няма нищо общо с Мортенсгор. Не ти вярвам. Вече не ти вярвам за нищо. Око за око, зъб за зъб. Крол, колко ниско си паднал аз! Спомни си за Беате Роснер. За това ще говорим. Това ще трябва да разрешиш сам. Според собствената си съвест. Ако ти е останала такава. Ето ви фарът. Запален в Росмерсхолм. Сега вече нямам съмнение пътя, който ще поема Роснер. Фарът винаги ще бъде запален, за да осветява пътя на господин директора до дома. Ние знаем вашето доброжелателство. Но има една Божия заповед, която гласи: не лъжесвидетелствайте срещу ближния си. Няма нужда да ми преподавате Божиите заповеди. Ако стане нужда, най-подходящият човек тук ще е пастор. Дори и седмата ли? Крол! Да. Безспорно. Пасторът е най-подходящия в случая. Ползотворен разговор, господа. Добре, така да бъде. Господин Мортенсгор, какво мога да направя за вас? Всъщност, аз дойдох при госпожица Вест. Исках да й благодаря за милото писмо, което получих от нея вчера. Да, знам, че е писала и какво говорихте с нея. Да, за малко. Разбрах, че в Росмерсхолм са задухали нови ветрове и че в някои отношения възгледите се променят. Да. Моите възгледи са променени за много неща, бих казал почти за всичко. Да, госпожицата каза и сметна за необходимо да поговоря с вас. За кое е господин Мортенсгор? Ще ми позволите ли да оповестя на страниците на Фар, че мислите по нов начин и че заставате на страната на свободомислието и прогреса? Разбира се. Напишете. Дори би ви помолил за това. Ще излезе още утре. Ще бъде най-важната новина. Пастор Роснер от Росмерсхолм застава на страната на просветлението. Пастор Роснер. Не разбира. Искам да кажа, че винаги, когато привлечем поддръжник с сериозни християнски принципи, моралният облик на нашата партия се издига. Значи, госпожица Вест не ви е казала. Кое е, господин пасторе? Добре, ще го кажа аз. Моите възгледи са променени напълно, господин Мортенсгор. Аз скъсах с църквата и нейните учения и догми. Те нямат и най-малко значение за мен. Не. Да? Небето да се бе отворил, аз нямаше да бъда самият пастор да се отрече. Да, представя си. Стигнах до възгледите, които самият вие споделяте от дълги години. Това, между другото, също може да напишете в вашия вестник. И това? Да. Извинете, уважаеми господин пасторе, но по-добре да не засягаме този въпрос. Така да го засягам. Или поне не в началото. Не ви разбирам. Господин пасторе, сега, след като сте минали на страната на радикално мислещите и както госпожица Ве спомена, бихте желали да се включите в движението. Сигурно го правите, защото искате да бъдете колкото се може по-полезен и на идеите, и на движението, нали така? Да речем, че така. И? В такъв случай едно ще ви кажа. Ако публично се отречете от църквата, това на часа ще ви върже ръце. Наистина ли мислите така? Господин пасторе, свободно мислещи имаме достатъчно, даже бих казал прекалено много. Сега на партията са и необходими добри християни, такива към които всеки се отнася с уважение. Това ни липсва най-много. Искате да кажете, че вас
публично оповестя, че скъсвам с църквата. Вие не бихте искали да имате нищо общо с мен, така ли? За съжаление, да. Господин пастор, аз напоследък съм приял за правило да не поддържам нищо и никого противопоставящи се на църквата. Може би напоследък вие леко сте се върнали от основното на църква. Това е друга тема. Разбира се, това е съвършено друга тема. Господин пасторе, би трябвало да си припомните, че най-вече аз не мога да действам както желая. Така ли? Какво ви спира? Това, че съм белязан човек, господин пасторе. Да, госен човек съм. И точно вие не би трябвало да забравяте това, защото най-вече вие бяхте този, който сложи клеймото върху мен. Ако по това време имах своите сегашни възгледи, аз бих се отнесъл доста по-разбиращо към вашето прегрешение. Със сигурност. Да. И аз така предполагам, но вече е твърде късно. Белязахте ме завинаги за вечни времена, господин пасторе. Всъщност, вие едва ли осъзнавате какво точно означава това. Но не е изключено скоро и вие да усетите изгарящата болка от жигосването. Аз? Да. Предполагам, не допускате, че господин директора и обкръжението му ще ви простят разкола. Говори се, че околийски клас ще стане доста кърв. Не е изключено и вие да бъдете белязани. Завинаги. Знаете ли, господин Мортенс, ще ви разкрия една маничка тайна. Чувствам се неуязвим, що се отнася до моята личност. Силни думи, господин. Може би, но имам право на тях. Дори ако разнищите собственото си поведение така подробно, както на времето разнищите моето. За какво намерите нещо конкретно да имате предвид? Само едно, което обаче би могло да предизвика голям проблем, ако достигва до знанието на насъскани опоненти. Бихте ли му осведомили какво е това? Не би ли могъл пасторът сам да се усети? Не бих, нямам ни най-малко представа. В такъв случай ще трябва аз да ви осветля. На съхранение при мен е едно странно писмо, писано тук, в Росмерсхолм. За писмото на госпожица Вест става въпрос, то ли е толкова странно? Не, в това писмо няма нищо странно, но преди време получих едно друго писмо от Росмерсхолм. Пак от госпожица Вест? Не, господин пасторе. От покойната ви съпруга. Господи, вие сте получил писмо от моята съпруга? Да. Кога е било това? Последните дни от живота и господин пасторе, ето това писмо е странно. Господин Мортенс, предполагам, знаете, че по това време моята съпруга беше душевно болна. Да, знам, че доста хора смятаха така, но от това писмо не може да се заключи подобно нещо. Така ли? И какво за Бога е намерила да пише до вас моята бедна съпруга? Започва с това, че живее в постоянен страх и ужас, тъй като в този край има много зли хора, които мислили само как да ви навредят. Да навредят на мен? Така пише. Сега идва най-странната част. Да продължаваме, господин пастор? Разбира се, господин Мортенс. Така, по-нататък покойната ви съпруга ме моли и умолява да бъда великодушен. Знаем, че на времето заради вас съм загубил учителското си място и горещо ме моля да ви отмъщавам. Да отмъщавате на мен. И ако чуя слухове за някакви срамни дела, които се извършват в Росмерсхолм, да не им вярвам, тъй като те са само слухове, разпространявани от зли хора, които целят да ми направят нещастен. Срамни дела. Пише срамни. Ще можете да го прочетете само по първа възможност. И за какви други слухове се спомня? Като начало, че господин пасторът се отрекал от вярата си, това тя опровергава с абсолютна убеденост. Поне за тогава. После пише и то доста объркано, че на нея не са и
не знае за никакви неморални връзки в Роснер с Хон, че никой не се отнасял зле с нея. И умолява, ако подобни слухове излязат наяве, да не ги публикувам във вестника. Споменава имена? Не. Кой ви донесе това писмо? Обещал съм да не казвам, беше ми донесено една вечер по-тъмно. Господин Мотенсбърг, ако на времето си бяхте дали труда да се информирате, щяхте да разберете, че моята съпруга не беше съвсем нормална. Господин пастор, аз си дадох труда и трябва да ви призная, че не останах с такова впечатление. Така е. Защо ми съобщавате за това писмо точно сега? За да ви посъветвам от тук насетне да бъдете неимоверно предпазлив пастор Роснер. Личният си живот, това имате предвид, така ли? Не забравяйте, че тук насетне сте силно уязвим. Значи, вие продължавате да мислите, че тук има нещо за криене. Аз не виждам защо разкрепостен мъж като вас да не живее максимално пълнокръвно, но както вече ви казах, от тук нататък бъдете неимоверно предпазлив. Ако излезе наяве нещо, което нарушава предразсъдъците, бъдете сигурни, че ще пострада доброто име на цялото радикално движение. Довиждане, пастор Роснер. Довиждане. Аз още сега отивам в печатницата, за да публикувам голямата новина във ФАР. Напишете всичко. Не, ще напиша толкова, колкото на почтените читатели им е необходимо да знаят всичко. Роснер, Какво става там? подслушвах. Скъпо, как може? Можа. Аз без друго ще ти кажа всичко. Щеше да ми кажеш една малка част и то не с техните думи. Всичко лично? Да, не се сърди. Както и да е. И двамата знаеха, че един ден това ще ни застигне. Не, аз знаех, че нашето чисто приятелство ще бъде изоплачено, само че не е крол. Мислих, че ще дойде от онези душици с притъпени сетива и хитри очички, но не и от крол. Нима и ти започваш да се съмняваш в нейната злост. Напротив, вече не мога да бъда сигурен. Трябва да е забелязала колко щастлив започна да се чувствам, когато ти дойде да живееш тук. Да. Не ги обягнало, че с тебе се търсихме, че четяхме едни и същи книги, че споделихме едни и същи идеи. Аз толкова се стараех да я пазя, да я щадя, да я държа на страна от нашите занимания. Ето, че тя е виждала всичко, всичко е разбирала, наблюдавала ни е. Търпяла е и мълчала е, търпяла е. Всичко е разбирала и всичко е разбирала погрешно. Само като си помисля колко много е изтърпяла, без да каже нищо. Тя никога ли не ти е намеквала нещо? На мен! Разбира се. Тя е била съвсем сама. Отчаяна и съвсем сама. Чуй, Роснер. Ако беше по силите ти да върнеш Беате, тук при теб в Росперском, ти би ли го направил? А вече не знам какво бих и какво не бих направил. Да! Ти най-после беше започнал да живееш. Беше се отърсал напълно. Чувстваш се толкова свободен. Помниш ли, когато стояхме долу в мрака и чертахме заедно планове за бъдещето, ти искаш да обикаш от къща на къща и да печелиш сърцата на момента за твоята кауза. Да създаваш благородни хора. Щастливи, благородни хора. Не, това съмнение винаги ще ме разяжда. Аз повече никога няма да мога да се опиянявам от това, което прави живота така чудо сладък.
Кое е то? Чистата съвест. Тихата, спокойна, чиста съвест. Как ми съединява в къщата? Как систематично ми е подреждала? Значи първо е започнала да се съмнява в моята религиозност. Само че откъде, кажи ми, е могла да заподозре. Ето започнала да подозира. Оттам нататък вече не е било трудно да започне да си представя за нас всичко за възможно. Ребека, аз никога няма мога да се отърва от това. Тя ме ще ме преследва. Също като белия гол на Мосмърском. Точно така. Ще пошумява в тишината и ще препуска към мен в мрак. И заради тези болезни съмнения, ти ще се откажеш от всичкия живот, който ти по месец почнал да живееш. Тежко е, Ребека. Как мога да преодолея всичко това? Като създадеш нови връзки. Нови връзки? С външния свят, като живееш, като действаш, като работиш, но не като стоиш тук, опитвайки се да разплетеш неразрешими загадки. Хубаво ми е един въпрос. Как мислиш, как ще се развие нашата връзка от тук нататък? Аз мисля, че нашето приятелство ще издържи каквото и да се случи. Не ме разбра. Говорих за това, което ми събра в началото на тази чиста дружба между мъж и жена. Ти не виждаш ли как най-лесно би се откъснал от тези тягостни спомени и мисли? Като встъпила в едно нова, изпълнена с живот действителност. Изпълнена с живот? Ребека, ако сега ти продължиш, ще станеш ли моя втора съпруга? Аз? Твоя съпруга? Да. Нека опитаме, нека да се слеем и да запълним тази празнина, която остана след Беата. Аз? На мястото на Беата? Така тя ще изчезне от тази история за винаги. Аз не мога да облача цял живот труп след себе си, Ребека. Помогни ми да се откопча от него. Нека да затрупаме всички спомени и да започнем да живеем от начало. Страстно, свободно и щастливо. За мен ти ще бъдеш моята единствена съпруга. Не спомена. Аз никога няма да стана твоя съпруга. Никога. В нашата връзка няма и капчица любов. Не говори така. Напротив, в нашата връзка има любов. И аз го чувствам от теб. Нали, Ребека? Не говори така. Продължаваш да настояваш да напиташ. Аз ще напусна Мосмърском. Не, няма да го направиш. Това е невъзможно. Още по-невъзможно е да стана твоя съпруга. Говориш така странно, Ребека. Защо не е невъзможно? Така стоят нещата между мен и теб за моя и твоя добра. Не. Тези нещата между мен и теб, те никога няма да свършат. Ти никога няма да напуснеш Мосмърском. Ако продължаваш да настояваш да напиташ, те пак ще се свършат. Какво искаш да кажеш? Ще последвам Беата. Сега вече знаеш. Ребека. Не. Ребека. Ребека. Госпожица Вест! Госпожица Вест! Имате странно нещо, госпожица. Госпожица Вест. Имате странно нещо, госпожица. Госпожица Вест. Така имате странно нещо. Пастора да се смее. Така госпожица Вест. Имате странно нещо, госпожица. Госпожица Вест. Госпожица Вест. Имате странно нещо, госпожица. Госпожица Вест. Детски плач. Имате странно нещо, госпожица. Госпожица Вест. Госпожица Вест. Имате странно нещо, госпожица. Госпожица Вест. Имате странно нещо, госпожица Вест.
Добро утро, Ребека. Днес не е чудесно, аз ще изляза да се произходя. Този сутрин ти не се кичи при мен. Така ли ще бъде от сега нататък? Има ли нещо за мен? Околи си глас? Пишете нещо. Бихме искали да ви предпазим от безпринципни предатели. Наричате предател. Следовници на Юда Искариотски, които най-нахално оповестяват предателството си в момента, в който решат, че ще извлекат от него най-голяма полза. Безмилостно посегателство срещу паметта на уважаван народ, в очакване силите на Даниил да се отплатят подобаващо. Те пишат това за мен. Те пишат това за мен, които ме познават толкова добре да пишат неща, на които те самите не вярват. Единственото оправдание е липсата на опит, разлагащо влияние, което се простира навярно и в сфери, които за сега не искаме да подлагаме на обществено порицание и обсъждане. Разлагащо влияние. Това е за тебе, Ребека. Мерзавци! Мерзавци! Аз трябва да намеря някакъв изход от това. Ако така продължат нещата, всичко добро и положително хората ще се опропасти. А би могло да е толкова просто. Нещата биха могли да бъдат... Животът би могъл да бъде едно блаженство. Без цялата тази злоба. Просто едно честно състезание. Всички погледи в една посока. Умове и воля напред и нагоре. Всеки поел по естествения път на своето развитие. И тогава ще има щастие за всички. Сътворено от всеки. Всеки. Не от мен. Не от те? Нито пък за мен. Розвър, не се поддавай на съмнение. Иначе мисли. Щастието, скъпа Ребека, започва именно с спокойното усещане, което ти дава чистата съвест. Чистата съвест. Ти едва ли би могъл да разбереш. Най-малкото ти. Дали ще излизаш? И ти разходи се напреди една дълга разходка. Давай ти сон. Нека да се разходим заедно. Сега не мога. Иди само, опитай се да се откъснеш от тези мрачни мисли, обещания. Никога не мога да се откъсна от тях. Цяла нощ не съм мигнал. Беата е била права. Била е права, когато е повярвала, че те обича на мен. Нима. Не сме ли се заблуждавали през цялото това време, като определяхме нашата връзка като приятелска? А бих ли могли да определим? Като любов. Да. Още докато Беата беше жива, аз търся само теб, само при теб. При теб намерих това ведро, спокойно блаженство. Ако наистина се замислим, Ребека, нашето съжителство започна като едно тайно детско влюбване. И това съкровено съществуване един за друг ние нарекохме приятелство. Това беше едно духовно съпружество. Още от първия ден. Ето затова ми е толкова тежко, защото аз нямах право на това. Заради Беата. Нямаш право да бъдеш щастлив. Тя е гледала на нашата връзка през погледа на своята любов. И това е съвсем естествено. Беата не би могла друго иначе. Но как може да се съмняваш в нейната Лудост! Тя скочи бързи от любов към мен, Ребека. Розвър, ти имаш мисия, на която обрече живота си. Никога няма да мога да спомня. Не и аз, не и с това, което знам. Защо? Защото дело, в чието основи има вина и грях, не може да бъде успешно, Ребека.
да се даде по наследство. Като мъртвите от росно разход, които се завръщат тук като препускащи бели коне. Дори така е. Какво значение има, след като не мога да го преодолея? Една кауза може да бъде налагана само от душа, която е необременена и щастлива. Нима не можеш да живееш по тези щастие? Не, скъпа, не мога. Ти, който никога не се смееш. Аз, който никога не се смея. Аз бих могъл да бъда най-щастливият човек на земята, стига да се съгласи. Трябва да трябваш. Няма ли се пак? Не дойдеш и ти с мен. Сега не мога. Добре. Иди сам. И без това ще дойдеш с мен. Излезе ли? Да. Дълго ли ще се разхожда? Да, но днес не предсказуем. Госпожице Вест, нямате представа колко дълбоко ме засегна този поврат и го харесва сме. Очаквахме подобна реакция поне в началото. Само в началото. Да, размърдяваше, че вие и вашите тогава ще го последвате. Виждате ли докъде стига неговата невъзможност правилно да преценява хора и ситуации? Сега той се опитва да преосмисли живота си. Виждате ли, точно това не ми се А вярва. в какво вярвате? Смятам, че вие стоите зад всичко това. Това ви души на вашата съпруга. Все едно кой не го е внушил. Като се замисля за вашето поведение, още от самото ви пристигане тук, у мен се поражда силно подозрение. Аз обаче си спомням, когато вас се бе породила на неимоверно силна вяра, в мен, едно много топло чувство бих казала, уважаем господин директор. Вие го не бих това Йосиф, ако си наумите. Да си наумя. Да, вие! Вече не съм чак толкова наивен и не си въобразявам, че влагахте някакви чувства в цялата история между нас. Чисто и просто се домогвахте до Росмес Холм, искахте трайно да се установите тук. Само за това и беше необходима моята помощ. Сега вече разбирам това. Значи напълно сте забравили, че не аз, а брат ме умоляваше и заклинеше да се нанеса тук. Да, защото и не бях това Йосиф. Но да, това, което тя изпитваше към вас, можеше да нарече приятелство чувство. Да, тя ви обожаваше един вид, беше влюбена във вас. Припомнете си състоянието, в което беше вашата сестра. Що се отнася до мен? Не мисля, че бях от най-ентусиазираните да оставам тук. За това сте много по-опасна. Действате умерено и предпазливо, защото сърцето ви е ледено. Ледено, значи. Иначе не бихте живели тук, година след година, преследвайки целта си. Вече властвате и над него. И за да придобиете тази власт, не се поколебахте да го направите нещастен. Не е вярно. Не, аз съм. Вие го направите нещастен. Аз? Да, да го. Как се това? Брате. Значи, все пак ме чува. Сам бихте могли да си представите кръхка душа като неговата. Да, но аз смятам, че един така наречен разкрепостен човек би могъл да превъзмогне всякакви скруполи. Само, че той е подобен на мъжете от портретите госпожице Вест и не би могъл да се отърси толкова лесно от всичко това, което се предава по наследство, от поколение на поколение. Вие с Росмер изхождате от коренно различни позиции. Вие какво точно се опитвате да ни кажете?